И здравейте хора, днес ще гледаме там полицаите помощ 112 епизод 36. Така че нека да започваме да го гледаме. Ново е открит завързан мъж. Инспектор трета степен Владимир Пеев и полицай първа степен Лилия Добрева поемат сигнала и пътуват към мястото на происшествието. 120 потърпевшият съзнание ли е? 15 по данни на свидетеля рецепционистка в същия хотел, лицето е в съзнание. Някой опитал ли се да го освободи? Жителката на хотела не може да проникне вътре в стаята. По думите й има огромно влечуго. Повтори 120. Повтарям, в хотелската стая при потърпевшия има змия от неизвестен вид. Ветеринарно-медицинската служба е уведомена и изпращат екип. Осигурете района и изяснете обстоятелствата около инцидента. Край. Прието 120, пристигане на локацията до 4 минути. Минути по-късно дежурният патрул е на посочения адрес, а към мястото на инцидента ги насочва притеснената служителка от рецепцията на хотела. Добър ден. Добър ден, полицай Добрева. Вие ли подадохте сигнала? Да, аз, Яна Желева. Кажете какво стана. Очаквахме наш клиент да освободи стаята си сутринта в 10:30, но не го направи. Той сам ли е пристигнал в стаята? Да, беше сам. Очаквахме да освободи, но не го направи и в крайна сметка позвъних няколко пъти, той не вдигна и прецених да се кача горе до стаята. И какво видяхте? Влизайки вътре, видях човека да лежи сам на леглото, вързан и до него една огромна змия. Огромна змия. Колега, да се ходим да качим. видим. Да, заповядайте. Някой обичате. Подобен случай наистина не сме имали. Влизали сме при агресивни кучета, подивели коне, но до сега с змия не сме се сблъсквали. Това е стаята. Спокойно, господине, спокойно. Само не правете резки движения. Помогнете му. Може Излезте на място, излезте навън и ни оставете да работим. Да, господине, спокойно. Само без резки движения. Сега ще ви освободим. Всичко ще бъде под контрол. Ситуацията е овладяна, няма проблем. Господине, успокойте се. Спокойно. Спокойно. Няма проблем. Питонът е сравнително безопасно животно, но не и когато имаш фобия от змии. Този човек изпада в панически страх от... Значи, когато трябва да имате хора фобия и змии, не трябва резки движения, защото става много опасно. И третото, което може да ви охапи, зависи какво е змията, може да е тромна, може да не е. от влечуги и вероятно някой се е възползвал от това. Добре. Махате тази змия. Спокойно. Змията е далеч от вас, няма проблем. Движения, змията вече е обезвредена. Що само човек ми казва, махнете тази змия, махнете ли? Не мога да разбера. Господин, запазете спокойствие. Господин, Къде отиде? сложихме в Прибрали къща сме. спокойно. Така, Станете искам спокойно. да гледате в очите. Искам да се успокоите. Слезте внимателно на леглото. Вече сте Къде? извън опасност. Ама къде? Прибрана е. Сложихме отстрани в кошчето. Прибрана е Успокойте се, спокойно. само Къде? излезте с нас. Кое коще? Да, Прибрали сме. Ето тук от тази страна минете. Случаят е определено странен. Мотивът за сега остава неясен. Версиите, по които ще започнем работа, са опит за сплашване, отмъщение или дори опит за убийство. Силно сте ударени. Имате ли нужда от лекарска помощ? не, боли ме, но мисля, че е добре. Може ли чаша вода? Момент. Само един... Да, добре. Може една чаша вода оставят. Така, започнете, разкажете вчера какво се случи. Да. Тя... Какво ти се Бихте ли случи? сте дали документите за проверката? Да, разбира се. Нищо не се е случило. Как нищо, виж си. Знаеш, ти билдинг, много хора. Какъв е този тимбилдинг? Може няколко въпроса. Дали към вашето семейство е имало някакви заплахи? Не. Съседи, как не? които имат зъб към вас, Не знам за такова нещо. лоши отношения, Не. някакви притеснения, Не, няма. хора Колега, извън семейството. проверих код 0. Благодаря. Госпожа Петкова.
ще се наложи да огледаме жилището. Защо ще оглеждате тук? Ами налага се спрямо Вижте обстоятелствата. го как както изглежда, виждате. вместо да огледате в хотелската стая, където се случило всичко, вие ще... Никой не е споменавал хотел. Не е, но нали е на тимбилдинг, хотел, в какво да е? Къде да е? Да. Предположих. Госпожо, вие вчера между 20 и 22 часа, къде сте била? При една приятелка. Има ли как да проверим това? Да, мога да й се обадя веднага, ако искате. Дайте ние да й се обадим. Телефонът как? Не мога да разбера какво, защо. Значи първо не Чат, само малко набързо, извинявайте да ме гледам това клипче и спираме. си на работа. Да, не съм на работа, не ми е добре. Ако обичате, Така, по-кратко. прекратете разговора. Ние имаме становище по случая. Виждаме, че от вашия телефон е създаден профил, в който вие сте комуникирала с своя съпруг. И вие сте си уредила среща с него. Тази измислена жена, с която сте се контактували, всъщност вашата съпруга. Това няма как. Да, точно така. Това е телефона на вашата съпруга. Я не ме будай, Без агресия. не ме будай. Искам да се... Е така, как ще ме будеш? Змия, око, Ако беше станах, може да умра. Ама умирай, бе! Умирай! Намесата на двамата патрулиращи в този странен случай води до шокиращо за потърпевшия разкритие. Цялото нападение срещу него е било организирано от собствената му съпруга, като отмъщение за честите изневери, за които тя отдавна не знае. Така. Успокойте се, господин Петков. Това не е нормално. Всичко това ще се изясни. Като подбудител на извършеното престъпление, 39-годишната Галина Петкова е призната от съда за виновна. Реалният извършител също е задържан и двамата получават присъди от по 1 година пробация. Съпругът на Галина, Георги Петков, се отказва от правото си да изиска обезщетение за причинените му неимуществени вреди. 2 месеца след случката в хотела, ревността е мотив за му неимуществени вреди. 2 месеца след случката в хотела, Чат, до тук спираме с това видео и ще се чуем или ще се видим на стрим, не се знае кога. Така че, чао, абонирайте се, лайквайте, споделяйте и коментирайте. И задължително се абонирайте с камбанката от горе. Чао!